уча в King's College London, филм студис. В Сейнт Андрюс, отивам в Шотландия. Международни отношения са руски и арабски. Имам доча в Принстън. За сега като специалност съм избрала Molecular Biology. Те уча тук в България архитектура, тъй като това ми беше мечта от много години. Кандидатствах в Англия и съм приет в University of Surrey. Accounting and Finance, т.е. финанси. Отивам да уча в Bath University в Великобритания със специалност психология. Заминавам за Лондон да уча строително инженерство. Точно се чувствам подготвена. Все пак гимназия Златарски ни даде достатъчно възможности да се развием, да се докажем и да се усъвършенстваме. Американски университет в Благоевград с Political Science and International Relations и най-вероятно бизнес администрация. Приехаме в Film Studies в King's College London, един от най-престижните университети. И съм приета в Queen Mary University в Лондон. English и European Law. Радвам се много, че ме приеха и съм сигурна, че това, че учих тук, допринесе много за това да ме изберат. Най-вече много труд и упоритост. Честно казвам, изисква се голяма любов към предметите. Защото изискванията са по-високи, очаква се, нали, да сме на по-академично ниво. И изобщо всичките assignment-и, extended essays и така нататък, смятам, че са една доста по-висока летва от обикновеното училище. Бях доста несигурна в избора, който искам да направя. Първоначално исках да уча право, след това реших да уча строително инженерство, но всъщност хубавото на IGCSE и на IB е, че ни дават възможност, ако решим да се пренасочим, да го направим. И полезно е. В смисъл, дават и опит, дават и надежда, че имаш и друг вариант, че си на едно международно ниво, не отиваш само с българската диплома и казваш, ето аз имам това. Не, ти имаш много неща и си добил много опит и си се трудил много, за да имаш много. Аз винаги съм искала да се занимавам с филми, с театър, с телевизия и затова в момента, в който разбрах, че мога да отида да уча нещо такова, си казах, това е за мен и просто в момента съм изключително щастлива от това, че успях да вляза. Може би едно леко гаделичкане, че винаги можеш повече, но все пак се справиш добре. Училищен дух, който не се забравя. Приятели много и сред учителите, и сред съучениците. Със сигурност беше едно доста невероятно изживяване. Защото оценките са резултат както от ученето до 12, така и от всичко останало. И не само до класната станция. Първоначалното усещане, нали, отървах се, най-накрая почвам нов етап от живота си, но същевременно има нотка носталгия, все пак това са 5 години, тук си израснал, тук си научил толкова много и същото време си положил много усилия, за да видиш краен резултат. Именно гимназията ми дава много причини да искам да бъда в България поне още една година, заради приятелствата, които имам тук. Гимназия Златарски дава на по-големите ученици възможността да са вдъхновени за по-малките. Мисля, че това е важно, защото имаме общност, която се, макар и от не толкова много ученици, която се поддържа активно. И работим ден и нощ. Благодарение на учителите, благодарение на умните ученици, атмосферата се получава много приятно. Семейната обстановка в Златарски, която ти дава атмосфера, приятели, отиваш на училище, за да се видиш с приятелите си. Беше интересно. Интереса ми. Дано следващото поколение на Златарски да са също толкова щастливи с своя избор на университет и с образованието, което са получили. И дано всички следващи випуски да са изключително успешни. Ами, пожелавам на всички, които сега те първо ще кандидатстват, много успехи, да се постараят и накрая всичко се отплаща, макар че е трудно последната година.